Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Венко Станиславов гледа Формула 1 от много-много години. Се интересува от това, защо постепенно в Формула 1 автомобилите стават все по-тъмни, все по-черни. По подобен начин се развиват и нещата в Люман, в ВРЦ. Как, по какъв начин спонсорските луга, надписите изобщо променят Формула 1. През изминалите сезони беше трудно да се различават, примерно, Мерседес от Астън Мартин и така нататък, което пречи на зрителите. Основната причина за това все по-голяма част от автомобилите да бъдат дори без боядисване, да останат карбонови така както са произведени, е търсенето на улекотяване. Аз мисля, че още по време на първото състезание тази година дадохме точни цифри за това как боядисването на повече компоненти отнема 3 стотни от секундата на обиколка, което в цялото състезание може да доведе до няколко секунди по-ниско темпо от оптимално възможното. Цялата идея на премахването на боята е наистина да се улекоти максимално автомобила. Спонсорските луга и всичко останало се запазват. Те са вече с едни още по-леки, още по-специфично изградени покрития, които да не тежат на колата, за да може разпределението на теглото, улекотяването на карусерията да бъде оптимално. И сега, примерно, Алпин тази година се говори, че са 11 кг по-тежки, но това е заради натрупването на допълнителен карбон, защото не са издържали, примерно, краш-тестовете. Боята и при тях трябва да бъде премахната. И това е основната причина колите да са все по-черни. А що се отнася до формата, окей, всички следват тренда, който зададе Red Bull като конфигурация на аеродинамичните елементи, защото това се оказва най-добрият път за постигане на добра аеродинамична ефективност. И затова колите пък си приличат като форма. Сега Red Bull отидоха в друга посока, но в крайна сметка затова колите са черни и с горе-долу една и съща форма. Съгласен съм, че за зрителите това е трудно. Все пак различните оцветявания се запазват. Имайте предвид, че самите цветове, самите бои се изследват много внимателно от отборите, как се показват от камерите, какво е въздействието, доколко са четими надписите и така нататък. Това са анализи, които се правят много подробно. Но наблюданията са свързани най-вече с това, че се търси това въпросно улекотяване на автомобилите. Така че това е причината. И в Люман е същата история, защото и там се търси лекота. Във всички общо взето категории се върви в тази посока. Нещо друго интересно обаче, че вече карбон може да се направи и в различен цвят. Нещо, което вероятно ще видим в следващите етапи от развитието на спорта. И тогава пак ще има чисто карбонови компоненти, но с някакво оцветяване, и то ще идва от самите нишки. Нали? Вероятно обаче тук говорим вече и за цена. Те може би имат съвсем различна стойност. Така че това е, което може да кажем по този въпрос. Благодаря за него, ще бъдем отново заедно скоро.